Йоана Чушкарова от Чипровци е един от 38-те участници в панаира на занаятите. Откакто се помни, тя се занимава с килимарство. Казва, че е израснала покрай килима, а в нейното семейство всички практикуват този занаят. Баба ми, майка ми, прабаба ми, всичките са килимарки. И като ме попита някой кога се научихте да тъчете, ги питам, а вие кога се научихте да говорите? Изработката на един килим отнема средно около месец. Според Йоана, той може успешно да бъде съчетан както в битовия интериор, така и в съвременния. Тъкането е уморително, но в същото време е и много приятно, смята тя. Орнаментите са уникални за света и за това, че пруския килим е едно от нещата, които характеризира България пред света. И те са дволицеви, няма разлика от едната и от другата страна, което също е уникално. Ножарството също е стар български занаят. Майсторите, които го практикуват, вече не са много, а един от тях е Любомир Дудев от Казанлък. То случай, това са каракулачи, родопски ножови. Ножът трябва да бъде дълъг 40 см, той е ритуален нож по-скоро. Значи с този нож са коли телето за курбана. А това е аргенския нож. Значи това е първия нож, който се подарява на момчето, като навърши пълнолетие. Носи се на вущата долу и като отиде на седянка, нали, да нарежи сладината, да се изфука с ножа. И зависимост от колко е богато момчето, нали, разбира се, е такъв и ножа. Освен традиционни занаяти, за първи път на панаира участват и нетрадиционни, като кукли от вълнени конци, троянска керамика, бижута, изработени от костилки. Евлоги Георгиев от Варна е може би единственият в страната, който изработва ръчно свещи чрез разбоване. Тя започва от тази основа, може да е цветна, може да е безцветна. Върху нея слагам на горещените пластове други цветове, същия парафин. Докато е топло, това нещо се разбова и отгоре до долу е свещ. Ароматизирана, приятна, който иска може да се запали, който иска може да се държи за красота. Освен да разгледат изделията, димитровградчани имат възможност и да дадат своя глас за най-атрактивния български занаят, представен на панаира.